В емисията ще видите. Пускат влак от Москва до Бургас и Варна. Камикадзета със сладолед ще атакуват плажовете в Европа. Деца учиха правилата за безопасност на движението. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Руските държавни железници пускат директни вагони от Москва до Българското Черноморие. Те ще бъдат включени в композицията на влак Полонез, който се движи между руската столица и Варшава. Вагоните за Варна и Бургас ще тръгват от Москва всеки ден от 6 юни до 17 септември. Купетата са много комфортни. 4 местни с широки легла и климатици. Пътуването ще е с продължителност 3 дни и ще струва около 500 лева. Железопътната връзка между България и Русия беше възстановена в края на миналата година. Въпреки отличните условия за пътуване и конкурентните цени, руските туроператори не очакват голям интерес. 10 нови велостоянки с възможност за паркиране на 100 велосипеда откриха пред Бургаския университет професор доктор Асен Златаров. С това студентите се включват в инициативата на Бургас велосипеден град. Университет професор доктор Асен Златаров Бургас със своите 5000 студенти се включва в инициативата на общината за реализиране на алтернативни и екологични начини на транспорт като фактор за създаване на нова градска култура на придвижване. Бих лично аз се донесла колелото тук. Бих карала навсякъде с тях. Това е много хубаво нещо. Трябва да има повече спорт. Може да има повече такива. Да, повече трябва да има и неща. Как. Удобни са за хората. Аз специално виждам доста хора, които ги ползват. Доста добре като цяло са го намислили. Това е един вид хората да не застоят като цяло. Освен студентите от новите велостоянки, ще се възползват и преподавателите на висшето учебно заведение. Мисля, че са много полезни и студентите ги ползват. И е много важно да спортуват. Това е много важен момент на стреса, който са подложени в ученето. Трябва да могат да разтоварват. Това е един от начините с велоалеите и преподаватели го ползват също, които идват на работа с колела, така че е много полезно. В изпълнение на проекта Интегриран градски транспорт на Бургас, община Бургас изгражда мрежата от велосипедни алеи и обслужващи съоръжения. В рамките на проекта сега се реализира строителството на мрежа от велоалеи с обща дължина около 60 км. Представители на Сдружение СОС ПТП инспектор Хитами бяха на гости на училище Свети княз Борис I. Те запознаха децата с основните правила на пътна безопасност. Освен с основните правила за движение по пътищата, децата бяха запознати с това как да се държим, когато сме на пътя и как да се предпазваме от пътни инциденти. Над 50 деца се включиха в обучението, като през цялото време вземаха дейно участие. Когато идва кола, спираш на стоп, когато е червено. Трябва да се преминава, когато светофара е зелен, а когато е червен, не трябва да се преминава, защото може да те пусне кола. А пък жълто поготвиш, а пък зелено минаваш. В края на обучението всички ученици получиха специални дипломи от инспектор Хитами и си направиха снимка с симпатичния регулировчик. Този път от Сдружение СОС ПТП бяха избрали в образователния курс да се включат най-малките възпитаници от предучилищните групи на основно училище Свети княз Борис I. Най-важното нещо, говоряки за пътна безопасност, е тя да започва обучението си в най-ранна детска възраст. Тоест, за мен 5 години си е абсолютно нормално едно дете започне да учи и да му се повтаря всъщност какво трябва да прави, когато е около пътя и така нататък, за да може, ставайки вече на 7-8 години и в последствие, повтаряйки тези неща в училище,
когато стане правоспособен водач на МПС, всъщност да знае правилата за движение. Обиколките на чаровния хипопотам и представителите на сдружение СОС ПТП в Бургас и региона ще продължат и през следващите дни, като следващото участие ще бъде в училище Петко Рачев Славейков. Парите, необходими за операцията на 8-годишната Таня Сурчева от Бургас, вече са събрани. Добрата новина стана ясна на благотворителен концерт, който се проведе в залата на операта. Така Тани ще успее да замине за Германия, където в началото на май и предстои първата стъпка от нейното лечение. Залата на операта буквално се пръскаше по шевовете от желаещи да подкрепят Тани и семейството й в нелеката битка. Седящите места в залата на операта бяха изцяло заети. Хора седяха по стълбите, а други дори не успяха да влязат. Все под спомени вървя и дочувам твоя глас, твоя шепот, твоя смях. Бях ли с теб и не бях? Търсих те от град на град, на всеки бряг, и сама пребродих този свят. На сцената излязоха Рафи, Михайла Филева, Кристиян Костов, Тони Димитрова, трупата на Нешка Робева, балет Дюн, формация Петлите и много други. По време на концерта стана ясно, че сумата от 50 000 евро необходима за първата операция на Тани в Германия вече е събрана. Бих на първо място им благодарила за отзивчивостта и съпричастността към нашето семейство. На второ място бих се извинила на хората, които не успяха да влязат в залата, защото наистина и те бяха много, затова осигурихме сцената отвън. Надявам се това да е било, да ги накарва да се почувстват по някакъв начин и те значими, макар че не можаха да присъстват вътре в залата. За чувствата, какво да кажа, много топли чувства от това, че толкова много хора от цяла България, познати, непознати, деца, възрастни си включиха в инициативата да помогнем на Тани. Още веднъж мога да чета, искам с теб, мога да отгадна, фактите говорят. На нашия зов за помощ, бъдете много здрави. Сега семейството е в трескава подготовка на документи и превод на средства към клиниката в Хановер, където ще бъде извършена операцията на Тани. Много благодаря за всичко и за подкрепата, която ми показвате. Хората са абсолютно оптимистични и казват, че да, нещата ще бъдат добре, нещата ще се оправят. Високо качество на медицината има в Хановер. Неофициално мога да кажа, пациенти, които отиват там, след това се връщат здрави. И обичам Тани. Тани ще оздравее ли? Да. Кампанията за събиране на средства за Тани обаче продължава, тъй като пари ще бъдат необходими и за следоперативно лечение и химиотерапия. Затова предстои организирането на още един по-голям благотворителен концерт, датата на който най-вероятно ще стане ясна в средата на месец май. Благотворителният концерт «Да помогнем на Тани» може да гледате тази вечер от 20 часа и 30 минути, утре от 12 часа и 30 минути и събота също от 12 часа и 30 минути по телевизия канал 0.
8 души за срок от 24 часа са арестувани при операция на ГДБОП в сградата на Фонда за лечение на деца в чужбина. Участниците в групата са длъжностни лица от Център Фонд за лечение на деца, извършвали длъжностни престъпления. Става въпрос за злоупотреби, свързани с лечението на деца в чужбина, настаняването и транспортирането на семействата до страни зад граница, както и ред други нарушения. Разследването довело до днешните арести във фонда е продължило повече от 2 месеца. България ще подпише конвенция на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието над жени и домашно насилие. Към момента документът е одобрен от 38 държави, 24 от които са членки на Евросъюза. На европейско ниво се води дискусия и за присъединяване на Европейския съюз към конвенцията. Така наречената Истанбулска конвенция е първият инструмент в Европа, с който се създава цялостна правна рамка, конкретно за защита на жените и момичетата от всички форми на насилие. Тя обхваща широк спектър от мерки, от събиране на информация чрез предоставяне на услуги за подпомагане на жертвите, до всеобхватно криминализиране на различните форми на насилие срещу жени. Присъединяването не изисква изменения в Конституцията на Република България, но ще наложи промени в законодателството на страната. Конкретните изменения и допълнения все още се анализират. За трета поредна година Фондация Промяната, част от международна мрежа в 17 държави, стартира своя конкурс за социални предприемачи. Експертите търсят човека, който е намерил иновативно решение и притежава предприемачески дух и силна мотивация да постигне промяна в живота на възможно най-много деца. Миналата година сред победителите в конкурса бе Сдружението на онкологично болните в Бургас «Онкоболни и приятели» заради проекта им за подкрепа на децата на родители, заболели от рак. В конкурса могат да участват физически лица и организации с нестопанска цел. Един абсолютен победител и двама финалисти ще спечелят място в инкубатора на промяната за 1 година. Победителят получава безвъзмездно финансиране в размер на 30 000 лева, а всеки от двамата финалисти по 15 000. Но по-важното е, че всъщност и трите и тримата победители да, получават достъп до основната ни програма за подкрепа, която включва 4 елемента. Един е финансирането, другия са обучителните ни програми, консултации и достъп до експертна помощ по отношение на развиване на както финансовите аспекти на дейността им, така и на социалния ефект и всъщност как да развият основната си програма за работа с деца. Но включва достъпа до международната ни мрежа. Споменах, че ние сме част от мрежата на по-голяма международна фондация, наречена Reach for Change. Тя работи в 17 държави. 20 от кандидатствалите социални предприемачи ще получат бизнес обучение и насоки в акселератора на промяната. От фондацията държат активна връзка с победителите от предишни години и продължават да им помагат. Има идея, освен виртуално споделяне на опит с победители от други европейски държави, нашите предприемачи да започнат и да ги посещават. Отличените получават и европейски знак за качество. Андрей Богданов, който е велик майстор на Обединената масонска ложа на Русия, представи в Бургас своята книга «Произход на Ордена на свободните зидари, 17-18 век». Тя проследява историята на масонството в Русия и е написана в съавторство с един с друг свободен зидар, доцента по история Виктор Белявски, който е заместник велик майстор на Обединената ложа. Масонството е интродуцирано в Русия през 1731 година, а 40 години по-късно братството може да се похвали и с първия си велик провинциален майстор – Иван Ялагин. Забранявано на няколко пъти, включително и по съветско време, масонството все пак оцелява и от 1995 година насам отново съществува официално в Русия. Миналата година отпразнувахме 20 годишнината на масонството. Това е сравнително млада ложа. За съвременното масонство – да. Имайки предвид мащабите на Русия, ние не сме много. 1200 братя в 38 ложи, в 20 града, сред които Москва, Санкт-Петербург, Сочи, Краснодар, Екатеринбург. Едни от най-великите хора на своето време в Русия са посветили живота си на свободното зидарство, заявява авторът.
Аз мога да назова имената на тези, които сами са решили да се разкрият като масони. Ако някой не се е разкрил, нямам право да оповестявам името му. Из масонов, так скажем... От масоните на 18 век мога да спомена известните в България Александър Пушкин, Грибоедов, Суворов, Кутузов. В Русия се носи мълва, че един от първите масони у нас е бил Петър I, но за сега не сме открили документи, които да потвърдят тази информация. Много трудове са изписани за масонството, но в голямата си част те са плод на историци, които нямат отношение към братството. За разлика от тях, тази книга е написана от хора, които са запознати отвътре с развитието и мисията на масонството, заявиха от Сдружението за старите зидари в Бургас, с помощта на които книгата бе представена пред бургаска аудитория. Интересни са анализите, които правят самите те в книгата, от гледна точка на хора, които познават традициите на масонската култура, общуване и ритуали. И затова решихме, че ще бъде интересно за българската общественост и за читащите хора в Бургас. Оказа се, че руското масонство е пуснало корени и у нас. Андрей Богданов разказа, че в Стара Загора има учредена ложа изцяло от руски граждани, които живеят за постоянно в България. 460 лева става минималната работна заплата от следващата година. Това е заложено в бюджетната прогноза на правителството за следващите 3 години. По-висока събираемост на приходите, ограничаване на сивата икономика, както и запазване на нивата на преките данъци е заложено в прогнозата. Минималната работна заплата от 460 лева ще бъде въведена от 1 януари следващата година и ще се запази на това ниво през следващите 3 години до 2019 година. Терористи от Ислямска държава планират атентати по плажовете в Европа това лято. Те ще се дегизират като продавачи на сладолет и сувенири. Според спецслужбите, терористите вече са съставили конкретни планове за предстоящия летен сезон. Германските спецслужби, получили предупреждение от италианските си колеги чрез техни агенти в Африка, че терористичната организация се готви да окървави курортите в Европа през сезона. При атаките ще ли да стрелят с автомати, да взривяват шахидски колани и бомби, скрити по плажовете. Терористите трябвало да играят ролята на бежанци, намерили сезонна работа на Сергий. Белгийските власти обявиха, че разполагат с данни, че Ислямска държава е изпратила в Европа нови екстремисти за извършване на терористични нападения. Расте броят на жертвите от разрушителното земетресение в Еквадор. Потвърдените загинали до този момент са вече 507, сред тях има и 11 чужденци. Ранените от земетресението с магнитуд 7,8 по скалата на Рихтер са вече над 4000. Надеждите за откриване на оцелели вече са нищожни, а по данни на правителството все още има над 230 души в неизвестност. Разчистването на развалините продължава. Президентът Рафаел Корея заяви, че възстановяването на опустошените райони ще струва милиарди долари на страната. След първичните избори в Нью-Йорк, Хилари Клинтон и Доналд Тръмп затвърдиха позициите на фаворити за президентската кандидатура на демократите и републиканците. И двамата печелят убедително важните първични избори в Нью-Йорк. При почти 100% преброени бюлетини Тръмп печели 60%, следван далеч назад от Джон Кейсик. Хилари Клинтон получава близо 58% от гласовете при демократите. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.